ЦСКА. Сигнал е даден. Началото е поставено от националния стадион. Време е за епизод 2 на ЦСКА срещу Виктория Пилзен. Сериозен физически сблъсък между Жорди Кайседо и капитана на гостите Лудек Перница. За съжаление, ранен шанс за Виктория Пилзен. Густаво Босато с ценна намеса успява да разочарова Томаш Чори и спасява ЦСКА в ранните минути на матча. Ето как за секунди от ситуация, в която червените бяха в половината на Виктория Пилзен, зависимо имаше ли или нямаше нарушение срещу Жорди Кайседо, ЦСКА няма право по този начин да изключва. Иван Торицов обаче с подаването успява да намери свой съотборник и опасността остава пред вратата на Виктория Пилзен. Пак ти Бовион. Добро залъгващо движение. Вилцхут. Топка за Греъм Кери. Кери стреля към вратата и топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Е един от най-силно представящите се футболисти на ЦСКА от началото на сезона. Изпраща всички тези фенове на трибуните на националния стадион в екстаз. ЦСКА повежда рано-рано срещу Виктория Пилзен. С много търпение, с изключителна прецизност и класа, ЦСКА е напред в резултата. Да, армейците трябваше да потърпелят след има-няма 2-3 минути от националния стадион. Но когато се отдава техния шанс, ЦСКА удря и то удря звучно. Греъм Кери бележи без пуш. Буча. Добре напредна. Пак Янушек. Центриран в наказателното поле. Босато се справи и този път. Балуа. Още едно подаване. Този път на главата на Юрген Матай. На носителя на купата на България. Едва ли някой срещу италианския Гранд Рома. Сега Кери с фантастичен пас за Яник Вилцхут. Може би не трябваше обаче Вилцхут да чака тази топка да тупне, просто защото това забавяне даде необходимото време на вратаря Арам Хрушка да напусне гол линията и да улови. Сада нямаше. Все ми се струва, че Джон Мускера. Като става в пределите на игрището според арбитъра. Едва сега вече сигнала последван. Гол няма да има, топката е напуснала, така че удар от вратата за Густаво Босато. Да, определено. Георги Йомов. Центриране на Йомов. Яник Вилцхут. Ах, какъв е в този момент Яник Вилцхут. Колкото лига, и трудно. Шампионската лига, най-вече с екипа на предходния си отбор Жилина. Йомов. Вече в наказателното поле. Георги Йомов стреля 2-0 за ЦСКА. Малко повече от час след началото ЦСКА изравнява общия резултат и вече води с 2-0 на националния стадион. Бурна радост в червено и в този... Центриране на Георги Йомов. Кайседо с глава по край вратата на чешкия тим. А, колко Кайседо е затворен от Бравец. После Кайседо извършва нарушение. Втори жълт картон за нападателя на ЦСКА и в финалните 10 минути от продължението армейците ще са с човек по-малко. Центрина към близката града, топката отклонена, 3-0 за ЦСКА! Дива радост на националния стадион, Юрген Матай отново изправя всички на крака, а ЦСКА гледа много-много уверено към групите на Лигата на конференциите. Драма, емоция, дами и господа, а в крайна сметка ЦСКА е буквално на минута-две от групите на дебютното издание на Лигата на конференциите.